Ами днес първо станах в 1 часа. Да. После ядах. После карах с баща ми. После се оправях. После ходих в диско. Да. С Сашо, с един Георги и с Полина и сина. Да, тръгнахме си. Да. Отивахме в морската. На поста. Да. И после... Да, бяхме в Мака. И после си фанахме автобуса. И на се прибра. Аз и Полина отивахме в Медии. Започнахме да се разказваме аз какво е станало днеска с баща ми. И тя там разни схеми. И това. После се прибрах. Ядах. Така, интересна случка ми. Хелуин. Да. Беше забавно. Да, една баба отворила вратата, значи ние сме застанали, една баба отвори, направи така и затвори. И да. После имаше доста хора да се заключиха, в смисъл видяха на прешпионката и заключиха. Да. И в случая, когато заключиха, аз си казвах спокойно, идваме с мир. Смисъл такъв чеках. Постоянно някой като тръгне да се заключва, казвам, нали... Какво ще да казвам ви? Ами както и да е, беше яко. И такова. Бах чаката да става така. Сега при малко се снимах и сега си оправям снимката. Тоест кога оправям за въртаме. Да, и... Лежа много зле. Добре, как може да се накъдря и то да се справи? Добре, както и да е. Чао!